Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Разделение сред земеделците. Повече от 26 организации не са съгласни с договореното вчера между държавата и част от протестиращите. И заплашват с протести. Кои са лагерите в земеделското съсловие и кой какви интереси защитава? Започва. Нов епизод от спора на кого се полага постът външен министър. Ако не се постигне съгласие, тогава има втори вариант и този втори вариант е да продължи да управлява кабинета в настоящия си формат с премиер Денков, вице-премиер Габриел. Отложена ротация или предсрочни избори? Кой на какви позиции е днес? И още. Доган пред младите членове на ДПС. Промените сега са по-големи и по-дълбоки от тези през 1989 година. Израел се готви за мащабна сухопътна операция в Рафа на границата с Египет. След новините търсим отговор на въпросите какви интереси стоят зад разрушаването на паметници на културата. Колко са големи пробойните в Закона за опазване на културното наследство, за да се случва всичко това. Това са новините по света и у нас. Аз съм Даниел Чипев. Добър вечер. Правителството, оказва се, все още не е преодоляло напрежението, създадено от земеделците. Вчера държавата се разбра с протестиращите и те обещаха, че протестите спират. Днес обаче други земеделски организации заявиха, че не приемат договореното. Картофопроизводители даже блокираха за 40 минути пътя за Гърция при Хаджидемо Димовското село Садово. В 11 часа тежкотоварна техника затвори пътя за Гърция. Животновъди и производители на картофи, царевица и други култури заявиха, че не са съгласни с договореното с правителството. Ние не искаме пари, не искаме суши, не искаме пазар. По момента имам още 500 тона картофи. Не мога да ги продам, бе. По принцип месото трябва да е 20 лева. Вижте в Турция, вижте в Гърция какви цени дават. А на нас какво не дават? 6-7 лева. Ние сме фалирали вече. И царевицата ще спреме, защото цените украинците ги държат ниски. Миналата година 60 стотинки, сега са на 40 и просто не върви работата на добре. Освен промяна в позицията на България относно вноса от Украина, земеделците искат преразглеждане на зелената сделка и промяна на политиките за планинските райони. Производители от Садово се оплакаха, че заради промени в наредбите преди 2 години статутът на земите в региона е бил изменен, но реални промени няма. Искахме малко подпомагане за необлагодетелствани райони. Те така ни водат, защото наистина сме необлагодетелствани. Ето виждате, на тия бири, какво да изкараме ние? Какво да изкараме на тия бири? Неглижират ни. Хората разчитат основно на кредити от банките и много от тях вече са пред фалит. Да ме чуе и господин министър, да ме чуят и всички преговарящи вчера, които се съгласиха да си сложат подписите. Ако днес вземем 10 лева на декар или ставки при плодове и зеленчуци или като миналата година, есента след жътва ще загубваме по 3. Защото ако нямаме политики, ако няма промяна на ситуацията, ако няма ревизия на зелената сделка, ние ще продължиме да губиме. Така че това, че ще закърпиме положението за месец и половина-два, не означава, че ще излезем от, че това е изход от ситуацията. Протестиращите разсипаха цистерна с торб на пътя за Гърция, но бяха категорични, че в следващите дни това ще се случи и в София. Протестите ще продължат в понеделник. Водят се разговори с гръцките им колеги за общи действия.
Това е картината днес, но протестите вероятно ще продължат и в понеделник. Такива поне са намеренията на 26 земеделски организации, които днес обявиха, че не са съгласни с договореното. Те настояват за оставката на министъра на земеделието. Всичко това ден преди да бъде изготвено споразумението между властта и земеделците. Включваме сега на живо Виолета Русенова, за да очертаем лагерите в земеделското съсловие, къде се разминават и защо не се разбират. Виолета, добър вечер. Добър вечер. Разделението и напрежението е по две линии. Първо, картофопроизводителите заявиха, че ще се отцепят от лагера на преговарящите в лицето на Българската аграрна камара. Именно нейни представители, заедно с Националната асоциация на зърнопроизводителите, влязоха за срещата с властта вчера. И по втората линия, недоволните земеделци продължават да настояват за оставката на ресорния министър Кирил Вътев и заявиха, че ще продължат протестите. Протести ще има в понеделник. Ще има и във вторник, когато в София ще има национален протест. Тук на жълтите павета се очаква да бъде струпана тежка техника, да се гори слама и да се разлива мляко. Днес за БНТ от Министерството на земеделието отказаха коментар, като такъв няма да дадат преди утрешното прецизиране на споразумението. Но ето още от мотивите на тези 26 земеделски организации от общо около 200 в страната. След седмица протести, задоволство и успокоение в сектор земеделие, така министър Кирил Вътев в ефира на Панорама снощи обобщи постигнатия напредък. Приеха условията, приеха ставките, успокоиха се и сега в неделя ще се събереме да прецизираме всички текстове по споразумението този път и в понеделник да го разпишем. Не всички обаче са доволни. Инициативен комитет, в който членува 26 браншови организации, обяви днес, че е против споразумението от три точки. Мотивът продължава да искат оставката на Кирил Вътев, а и не са били поканени на нито една от четирите срещи досега с властта. С нас отнесоха доста некоректно. Всъщност министър Вътев успя да раздели сектора на удобни и на неудобни. И в крайна сметка се договори много голямо нищо. На първо място е искането за оставката на министъра, защото той се знае тази бъркотия. На срещата в Министерски съвет нито една от организациите от 26 инициативен комитет, където са животновъди, говедовъди, зеленчукопроизводители, овощари, оранжерийни производители, всички най-силно засегнати сектори не бяха поканени. Вчера от Асоциацията за оранжерийните производители господин Велин Георгиев е бил там, отишъл е, НСО се е допитало до кабинета на премиера и е казан, че не е поканен. Земеделците, които сега се заканва да продължат протеста, първи го започнаха още в понеделник с запалена слама и разлято мляко. Те поискаха оставката на Вътев пред Министерство на земеделието. След това обаче преговорите поеха Българската аграрна камара и Националната асоциация на зърнопроизводителите. Именно те влязоха вчера в Министерския съвет. Заради разцеплението, членството си в камерата днес замрази Националната асоциация на картофопроизводителите. Нейн председател е Тодор Джиков, който беше заместник министър на земеделието в последния служебен кабинет на Румен Радев. В Министерски съвет се случи един голям цирк. Тези хора от БАК и министър Вътев, когато нашите представители влезаха на срещата, те напускат срещата. Те крият нещо. От инициативния комитет определят споразумението като предателство. Големите искания за 420 милиона украинска помощ, 500 милиона за зърнопроизводителите в подкрепа на българските зърнопроизводители в един момент се трансформираха в някакви законодателни инициативи. За това и ще продължат с протестите. Във вторник имаме разрешително и за трактори. Ще влезем с машини, имаме големи заявки. Поне 1-2000 човека мисля, че ще съберем в София. Във вторник, освен в столицата, протести ще има и в страната. Възможно е ротацията да се отложи, докато ГЕРБ, СДС и ППДБ се разберат. Знаете, тази седмица непреодолимо различие се оказа постът на външния министър. И от двете формации го искат. Днес председателят на парламента Росен Желязков лансира вариантът кабинетът да продължи да управлява в настоящия си формат, докато се постигне споразумение за ротиране или се тръгне към нови избори. Реакциите от днес обобщава Вера Александрова.
Ако ПП продължават да искат външно министерство без сериозни аргументи и да поставят червени линии, много вероятно е да се стигне до невъзможност за плавна ротация. Това е мнението на председателя на парламента Росен Желязков. Ако не се постигне съгласие, тогава има втори вариант и този втори вариант е да продължи да управлява кабинета в настоящия си формат с премиер Денков, вице-премиер Габриел, външен министър Габриел и така нататък, докато се постигне или споразумение за ротиране, или докато се върви в посока на избори. За страната не е добре да има предсрочни избори, но ако ще се правят такива, защото те са неименуеми и неизбежни, тогава е най-добре да бъдат заедно с европейските. Което означава, че оставка трябва да се подаде до средата на март месец. За ротацията на председателския пост в парламента Желязков посочи, че от ГЕРБ ще приемат и подкрепят предложението на ПП-ДБ. Никола Минчев потвърди, че за сега ПП-ДБ не се отказват от искането Николай Денков, освен вице-премиер, да е и външен министър. Каза, че разговорите с ГЕРБ продължават и се надява на разумно решение. Не мога да предпоставя края на разговорите, какъв ще бъде, за да кажа и какво ще следва. На първо място се надявам да няма избори 2-1, защото това не е добрата перспектива за страната. Не мисля, че ни нови парламентарни избори ще оформят ново, по-стабилно парламентарно мнозинство. Ивайло Мирчев от ППДБ определи пред БНТ като екзотична развръзката заради външно министерство да се стигне до избори 2-1. И според него предсрочни избори не са добър вариант за страната. Нека да оставим темата за външния министър. Да се реши между Мария Габриел и академик Денков. Те работят много добре в екип. Те са страхотен екип, между другото, и имат много добри резултати двамата. Но най-добре да оставим тази тема на тях и след като те го решат този проблем, парламента да гласува. От ППДБ зависи дали ще има избори 2-1, коментира председателят на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски. Тук е просто непрекомерното желание на ППДБ да вземат още едно министерство. Ми те, ако вземат още министерство, са взели всичко. Какъв е смисъл от тая ротация? Тя е безмислена. Това са две големи партии. Те трябва да бъдат сериозни и отговорни към България. Шегичките трябва да спрат, надиграването трябва да спре. Не може заради някакви щения на някой да намериме уютно, топло кресло, защото някой е решил, че трябва да се настани външно, да бутнеме държавата. За БСП изходът е само един – предсрочни парламентарни избори заедно с европейските. Вместо ротация, разглобка и оставка. Да си ходят и избори 2-1. Всеки ден оставяне на тази сглобка на власт е вреден за България. Те не спорят по същество какво да е външната ни политика. И двете страни, ППДБ и ГЕРБ, водят външна политика на подчинение, на слугинаж. Въпросът е кой от двете страни ще бъде външен министър, за да злепоставят другата страна пред чужденците. Според Нинова, сегашното управление не е направило нищо конкретно за хората. Седмици преди ДПС да избере лидери, днес това направи младежката организация на партията и младежкото ДПС ще има двама съпредседатели. Това са Танзер Юсинов и Ибраим Зайданов. И номинираха Делян Пеевски и Джевдет Чакъров да бъдат избрани за съпредседатели на ДПС на предстоящата национална конференция. Ахмед Доган изпрати до младежите специално обращение. В него посочва, че промените, които преживяваме тук и сега в нашето житейско битийно време, са по-големи и по-дълбоки от тези през 1989 година. Почетният председател отбелязва, че според по-голямата част от преминаващите през ежедневието ни политици, цялата политическа дейност се свежда до пиар стратегии плюс ефектно ситуиране в структурите на централната власт. Такива политици нямат каузи и управленчески промени в полза на хората, а само лични амбиции за кариерно развитие. Не ви препоръчвам подобно бъдеще, казва Доган. Делян Пеевски заяви, че младежите на ДПС трябва да се подготвят да управляват България. Смята, че ДПС има уникални кадри и те със сигурност ще участват сериозно в управлението на страната. От Възраждане блокираха няколко гранични пункта, така те протестират срещу решението на Конституционния съд, с което беше потвърдено, че референдум за запазване на българския лев не може да се проведе. Заради протеста беше затруднено движението на Калоти, на Лесово и Кардам и се образуваха големи колони от автомобили. От МВР съобщиха, че тези протести са нерегламентирани и предупредиха, че полицията си запазва правото да предприеме мерки за предотвратяване и недопускане на следващи подобни противозаконни прояви, за да нямат хората проблеми с придвижването.
За последните 6 години над 6200 граждани на Русия са пожелали да получат българско гражданство. Това съобщиха от Правосъдното министерство за БНТ. Придобили са го обаче едва 1431 души. Информацията ни беше предоставена след запитване има ли схема Глеб Мишин, чрез която чужденци от Русия и бившите съветски републики са получили българско гражданство с фалшиви документи. 102 души са поправили документи за получаване на българско гражданство по произход през миналата година, съобщиха от Министерството, без да уточняват националността. Съветът към Министерството е отказал българско гражданство на много кандидати заради неистински или поправени документи. За да не се допускат фалшификации, се възлагат проверки в Националния институт по криминалистика. Съветът получава и становище от МВР и ДАНС дали кандидатите за гражданство биха могли да са заплаха за националната сигурност. Подробна информация може да откриете на сайта ни bntnews.bg. МВР възстановява закритите преди 2 години гранични полицейски управления по границата ни с Турция и Сърбия. Това съобщи пред БНТ вътрешният министър Калин Стоянов. Това всъщност е още една крачка към влизането ни в сухопътния Шенген. Той е информирал и посланниците от Евросъюза, че в началото на март всички летища у нас ще бъдат готови с разделянето на пътните потоци на шенгенски и на такива, които подлежат на граничен контрол. Охраната по границата ни с Турция се усилва преди началото на пролетта, когато се очаква мигрантския поток отново да нарасне. С моя заповед ще бъдат възстановени гранични полицейски участъци и групи в пограничните райони на българо-турската и българо-сръбската граница. Ще подсилим там звената в състоянието, в което са били и ще възстановим числеността на служителите, които са били преди 2 години там. На среща с посланниците от Европейския съюз, Великобритания и Съединените щати, вътрешния министър Калин Стоянов и изпълняващия функциите на главен прокурор Борислав Сарафов са информирали дипломатите за предприятията действия срещу нелегалния трафик на хора. Обсъдени са и данните на Frontex за натиска през януари. Имаме спад с 69% на опитите за незаконно преминаване на българо-турската граница, като тази разлика е в сравнение с същия период за миналата година. Успоредно с това имаме значителен спад и на броя на настанените нелегални мигранти в центровете, които са към Министерството на вътрешните работи. И отново изказаха подкрепата си за това България да получи членство в шенгенското пространство и по сухопътна граница. Анализът на Frontex сочи, че през втората половина на миналата година има промяна в маршрутите на нелегалните мигранти. Основният поток на нелегални мигранти, които се придвижват или правят опит да се придвижат до вътрешността на Европа, преминават по така наречения централно-европейски път, т.е. през Средиземно море към италианските, гръцките и френските брегове. Според вътрешния министър, на 1 март всички летища ще бъдат готови с разделянето на потоците от пътници на шенгенски, които ще влизат и излизат от страната без граничен контрол и такива, които ще преминават през гранична проверка. Очаква се през летния сезон това да облекчи сериозно работата на черноморските ни летища, като пътниците ще бъдат обслужвани 2 пъти по-бързо. Израел се готви за началото на мащабна сухопътна операция в Рафа на границата с Египет. Армията е наредила на цивилното население, палестинско население, да се евакуира без да бъде обявен краен срок за това. Южният град е убежище на над 1 500 000 палестинци, но въпросът сега е къде биха могли да отидат те. Това всъщност не е първия път, в който Израел нарежда на цели градове в ивицата Газа да се евакуират. В началото на декември бяха дадени 24 часа на жителите на столицата Газа да се преместят на юг. Става дума за около 1 100 000 души. 10 дни по-късно последва заповед за евакуация и на втория по големина град Хан Юнис. Все по-агресивната война, която Израел води срещу Хамас, предизвиква и остри критики от страна на неправителствени организации, но и от страна на световни лидери, включително американския президент Джо Байден, макар знаете Вашингтон да е близък съюзник на Тел Авив. Рафа. Най-южната точка на ивицата Газа превърнала се в убежище за над 1 500 000 разселени палестинци. Неотдавна израелската армия обяви, че напълно е прочистила северната част на анклава от бойци на Хамас. Тази седмица премиерът Нетаняху нареди цивилното население в Рафа да се евакуира.
Без да посочва кога, Тел Авив съобщи, че подготвя сухопътна операция в, по думите им, последния бастион на Хамас. Удари срещу града бяха нанесени и днес. Генералният секретар на ООН предупреди за задаващ се хуманитарен кошмар в Газа. Тази военна операция може да има апокалиптични последствия за ивицата Газа. Знам, че това е силна дума, но към момента вече 5% от населението са или убити и ранени, или са в неизвестност. Трябва да се опитаме да помогнем на тези хора, а не да засилваме страданието им. Критики към Израел отправиха и от Европейския съюз и Съединените щати. В един от най-острите си коментари спрямо Тел Авив, Джо Байден определи намеренията на израелската армия като прекалени. Евакуация на всички хора от Рафа е практически невъзможна, казват правозащитници. Все по-трудно става и осигуряването на храна, като според ООН най-тежка е ситуацията за около 300 000 блокирани на север палестинци. 15% от децата страдат от недохранване. Недостиг има и на питейна вода. Израел обаче е на мнение, че Агенцията за палестинските бежанци към ООН си сътрудничи с Хамас и не допуска доставки на хуманитарна помощ. Сами ще намерим начин да осигурим на хората лекарства, храна и каквото друго им е необходимо. Другият вариант е да оставим да се разпореждат Хамас и да се изправим пред нов 7 октомври, а не бихме го допуснали. В четвъртък Нетаняху отхвърли предложението за прекратяване на огъня с аргумент, че това би се приело като капитулация. Според израелската армия, за пълна победа на Израел са необходими още няколко месеца. На фронта в Украина нов ден на масирани руски удари срещу няколко града. 7 души, сред които и 5-членно семейство, са убити при нападение с дронове срещу източния град Харков. Сред жертвите са 3 деца на 7 и 4 години, както и 10-месечно бебе. През цялата нощ Русия обстрелваше града, избухнала и голям пожар в петролна база, в резултат на който са изпепелени 15 жилищни сгради. Удари са жертви и ранени са нанесени и в Херсонска и Одеска област. Военният министър на Русия Сергей Шойгу заяви, че страната планира да засили производството на дронове. За първи път от 12 години български външен министър е на официално посещение в Египет. Мария Габриел се срещна с премиера и външния министър на арабската държава. Акцентите от визитата обобщават сега специалните ни пратеници Милена Кирова и Христо Златков. На 60 км източно от Кайро, в построената само за няколко години нова административна столица на Египет, дипломат номер 1 Мария Габриел беше посрещната от своя колега Самех Шукри. В рамките на визитата на вице-премиера и министър на външните работи Мария Габриел бяха подписани ключови споразумения в областта на енергетиката и отбраната. Когато говорим за меморандума за сътрудничество в областта на енергетиката и в частност природният газ, е очевидно, че за нас е от съществено значение. Ние вече видяхме, особено през последните 2 години след руската агресия в Украина, какво се случва в тази област. За България енергийната сигурност е от особена важност. Ние не спираме тук, казвайки, че това е важно. Ние искаме да обединим усилия, не само да видим как заедно да осигурим доставките, но също и да разширим пазара. Днес се проведе и първото заседание на съвместната комисия за сътрудничество, председателствана от министрите на външните работи на двете държави. Ние казваме много ясно, че искаме да засилим нашето икономическо сътрудничество и се съгласихме да подобрим всички дейности, свързани с развитието на частния сектор и да подкрепим малки и средни предприятия, като окуражим стартъпи най-вече в областта на иновациите, дигиталната и зелена икономика. За мен е важно да спомена стратегическото партньорство с Европейския съюз, защото България ще продължи да подкрепя Египет. Двамата първи дипломати обсъдиха проблема с миграцията и сигурността в региона и напрежението заради конфликта между Израел и Хамас. България и Египет имат интерес от стабилност в Близкия изток. Беше подписано и споразумение за освобождаване от изискванията за визи при краткосрочно пребиваване на притежателите на дипломатически и служебни паспорти. Унгарският президент Каталин Новак подаде оставка след протести срещу нея заради решението й да помилва осъден за сексуално насилие над деца. Тя попадна под обществен натиск заради помилването на 20 души, сред които и осъден като съучастник в прикриването на продължили с години посегателства в дом за сираци. Тази вечер тя заяви, че е допуснала грешка.
Катерин Новак е първата жена президент на Унгария, приближена на премиера Виктор Орбан и бивш министър по семейните въпроси в кабинета му. В опит да се разграничи от скандала, вчера Орбан внесе в парламента поправка в Конституцията, която ще лиши осъдените за престъпления срещу деца от право на помилване. И другите теми от деня. Изключително сложна операция направиха в университетската болница Лозенец. Екипът е успял да модифицира протеза и така успял да спести между 10 и 12 седмици времето необходимо при поставянето на фабрична протеза. Време, което е изключително ценно за 81-годишната пациентка с аневризма. В сряда 81-годишна жена е приета по спешност с болки в корема. След образно изследване се установява животозастрашаваща аневризма. Комисия от лекари взима решението да изработят индивидуално моделирана от хирург съдова протеза. Цената на фабричната такава е над 70 000 лева. Фабрично изработената протеза за конкретния случай отнема време, повече от 10 до 12 седмици. Освен това цената е изключително висока, непосилна за българския пациент. А и конкретната ситуация изисква спешност. Затова си позволяваме съдовите хирурзи да изработваме индивидуални протези. Самото изработване на протезата технически става бързо. За около час се изработи такава протеза. Въпросът е, че преди да се стартира изработването има и прецизни изчисления, които отнемат горе-долу около 1-2 часа. Сложното при такъв тип операции са изчисленията на лекарите. При самата изработка на съдовата протеза е най-важно отворите да съвпаднат, тъй като след поставянето им чрез тях жизнено важните органи получават кръв. Технически най-трудното нещо при поставянето на протезата е точно това съвпадение на четирите отвора с четирите съда. Животът на жената е спасен благодарение на съвместната работа на съдови хирурзи, кардиолози и кардиохирурзи. Пациентката в момента се възстановява. Любители и професионални състезатели по фигурно парзаляне караха кънки в Зимния дворец с благотворителна кауза. Те събраха средства за болно 3-годишно дете. То отдавна има страда от нарушения в двигателното си развитие и има нужда от специално лечение в чужбина. Вместо разходка в съботния ден, много софиянци избраха да карат кънки, за да помогнат на 3-годишния Калоян. Това са хубави каузи. И така, повече хора са, така, идват на такива събития и е готино. Добър начин да помагаш на хората. На леда бяха и някои от националните ни състезатели по фигурно парзаляне. Каузата е хубава и сме дошли тук да се забавляваме и да съберем средства. Средствата, събрани от входа дарение, ще отидат за лечението на малкото момче, което страда от тежко заболяване, заради което не може да ходи, стои или седи стабилно. Целта ни е да събереме максимално много средства. Калоян към момента се нуждае от около 120 000 лева, които да му послужат за лечение и рехабилитация в чужбина. Министерството на спорта и Министерството на социалната политика са партньори на инициативата. Днешният ден ни събира се с една изключително прекрасна инициатива, която заслужава подкрепата не само на двама министри, но и на цялото общество. Организаторите се надяват, че даренията от благотворителното каране на кънки ще са достатъчни, за да продължи лечението на Калоян. Спомняме си и отново за големия талант на Татяна Лолова. Точно днес се навършват 90 години от нейното рождение. Ненадминатата на сцената и на екрана, с талант, който веднага пленява, тя остава незабравима. Татяна Лолова почина през 2021 година. Обичаше да казва, че не е звезда, а слънце. По повод юбилея в цялата страна има поредица от събития. Тази седмица и БНТ 2 посвещава специална програма на актрисата. Колко са им парите, поп в тая къща няма да стъпи! А милиони посрещнаха лунната нова година, един от най-големите празници за източните и югоизточните азиатски общности. Според китайската традиция, всяка година е представена от едно от 12-те животни от китайския зодиак. Сега светът се сбогува с годината на Зайка и навлиза в годината на Дракона.
Фойерверки, празнични прояви и червени пликове пълни с пари за децата. Така азиатският свят посрещна нова година по лунния календар. Китайският зодиак винаги се съчетава с един от петте основни елемента – огън, вода, дърво, метал и земя и съответният цвят – червено, черно, зелено, бяло и жълто. През 2024-та драконът съответства на дървото и зеления цвят, поради което годината ще премине под знака на зеления дървен дракон. Лунната нова година, наричана още пролетен фестивал, е семеен празник, съпътстван от огромна миграция на хора. Само в Китай се очакват около 9 милиарда пътувания, повечето с личен транспорт. Традицията спазиха и тримата тайконавти на китайската орбитална станция. Закачането на куплетите от пролетния фестивал, гледането на гала представлението и стоенето до късно в новогодишната нощ са най-щастливите моменти в годината за нас. Гала представлението в Пекин има над 14 милиарда гледания във всички платформи. На фона на изострено напрежение на Корейския полуостров, президентът на Южна Корея Юн Сок Йол благодари на войниците, направили празника възможен със своята служба на фронтовата линия. За празника деца излязоха да играят на централния площад в севернокорейската столица Пхеньян. Лунната нова година беше посрещната и в редица мегаполиси с голяма азиатска общност, включително Нью-Йорк и Сан-Франциско. Тържества имаше и в Белград. Те започнаха с фойерверки в присъствието на сръбски официални лица и представители на китайското посолство. Тази проява е не само забавление и съприкосновение с изкуството, но и важна стъпка в развитието на културните връзки между нашите страни. Китайският посланик в Сърбия Ли Минг посочи, че двата народа споделят универсалните ценности като хуманизъм и благосъстоянието на хората. А сега, какви интереси стоят зад разрушаването на паметниците на културата в Пловдив? След скандалите от последните години, 11 от складовете в Тютюневия град до дни ще получат защитен статут. През последните няколко години обаче 54 сгради са били извадени от защитния списък, а някои от тях вече са разрушени. Къде са пробойните в законодателството? Мариела Хубинова разследва тази вечер след новините, които започват само след секунди. От нашия екип спокойна вечер. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.